група членуват 4000 деца от различни възрасти. Дейността на клубовете млади възрожденци през изминалата година срещна изключително активна подкрепа от ръководителите на нашата държава. Наши партньори и съидейници бяха председателят на предишното народно събрание, госпожа Цецка Цачева, бившият вице-президент на републиката и патрон почетен на нашето движение, госпожа Маргарита Попова, министър-председателят на служебния кабинет, професор Огнян Герджиков. Днес почетен патрон на движението, както знаете, е госпожа Иляна Йотова, вице-президент на Република България, която поради служебен ангажимент, служебно пътуване в Азербайджан е възпрепятствана да присъства на нашата среща. Но много скоро тя ще има регионални срещи с клубовете. Първата предстои в Търговище в края на месец май. Всички посочени ръководители на държавата спомогнаха изключително много за нашето дело, насърчаваха ни, сътрудничиха ни, покровителстваха ни в избраното от нас поприще да градим съвременния български възрожденски дух. Възрождението е важна част за мен. Благодарение на госпожа Ваня Гергова от село Любен Каравелов, аз научих много неща за възрождението, за Васил Левски, къде се е крил, какво е правил. Левски е героят на България. Той, благодарение на него има толкова много хора, които тръгват към пътя за освобождението на България. Без него, без неговия подвиг някои хора дори не са могли да знаят, че България ще се освободи. Той им помага да помислят за това. Той трябва да събуди някои хора, които мислят, че да избягаме в чужбина е по-добрия вариант, отколкото да останем в родината ни. Смисъл на тези клубове е, той е логически смисъл, че децата трябва да бъдат приобщавани, да им се подаде ръка към реални патриотични дела, които са свързани с нашата история. Левски да не е само един образ, който седи в класната стая и в учебниците. Левски е нещо, което ние всички носим в себе си. И баща ми се опитва чрез клубовете млади възрожденци да покаже на подрастващото поколение, че Левски е с нас и да знае, че това е един образ, който има реален практически смисъл за живота ни. Какъв спектакъл изиграха, с какъв ентусиазъм идват тук. Те преди да дойдат тук бяха на парада за 6 май. Това е за много от тези деца първия им парад, защото те са от 2-3 клас започват. Така че това е една чудесна инициатива, която сигурен съм, всеки един от тях после се връща в къщи и разказва как хем той е видял парада, хем се е срещнал с хора, които той не познава и хем е успял да бъде в една среда, която е необикновена за него. Аз съм убеден, че те е така много положително приемат. Поканена съм от Общо българския комитет Васил Левски, с които отдавна работя. Много бях щастлива да видя над 600 деца от 150 клуба млади възрожденци, както ги видяхте всички с лика на Васил Левски, да цитират най-светите му думи. Това е много вълнуващо. И докато тези деца постъпват така, ще има България. А има ли нужда от такъв вид дейност в държавата? Все повече и повече. Защо? Защото и в глобалния свят, в който се намираме, в международните проблеми, които има, все пак патриотизма и родолюбието трябва да поставяме на първо място. И когато и младите възпитаваме така, това е обнадеждаващо. Все повече млади да приобщаваме към тази кауза.